Здравейте, приятели! Ето, че сме с поредния епизод на нашия канал в YouTube Кралят на игрите. Темата, която сме подбрали за днешния епизод, ще бъде свързана с участи с матч, който вчера изиграха Лудогорец и Локомотив Пловдив в финала за Суперкупата на България. Първия матч от новия сезон на българския футбол. И по-конкретно, първо да честим на Локомотив Пловдив поредната купа, която вземат с този състав. При този президент Христо Крушарски, разбира се, при това треньорско ръководство, начало с Бруно Акрапович, Сашо Тунчев, Стоян Колев и така нататък. Абсолютно заслужено вчера Локомотив Пловдив надделя на Лудогорец с 1-0. Големи герой отново беше капитана и национал на България Митко Илиев, който вкара брилянтен гол малко преди матча да отиде към изпълнение на Дуспи, с което пречупи зелените, които бяха и с човек по-малко, и като цяло играха за мен безобразно слабо във вчерашния двубой, и така или иначе Локомотив беше по-заслужили от двата отбора. Темата, която ще зачекнем обаче днес, е основно в лагера на зелените, и по-конкретно ще коментираме какво направи Павел Върба, или по-скоро каква е реакцията на целия клуб Лудогорец прямо Павел Върба в последните 8 месеца, или по-скоро реакцията на треньора върху клуба, тъй като в последните 8 месеца в Лудогорец не се случи нищо. Отбора общо взето спечели спокойно шампионата на група, без да си дава зор, без да се напъва, и за разлика от други сезони, без да има интрига с Левски или ЦСКА, някаква битка до кръг 2, 3, 4 преди края на първенството. Още в началото на плейофите сякаш беше ясно, че Лудогорец ще бъде шампион, и беше въпрос на време наистина на някакви матчове и точки, в които отбор на Лудогорец да успее да има тематически да си осигури титлата. В Европа два матча с Интер, в които да, Лудогорец не беше разгромен, както всички очакваха от италианския гигант, но и Лудогорец, така трябва да кажем, не представи почти нищо, което се очакваше Павел Върба да придаде като стойност на отбора на Лудогорец. Така че едни 8 месеца, в които се наслушахме на това какво име е Павел Върба, какви успехи има. Ясно е, че историята никой не може да отмени, и успехите, които Павел Върба е постигнал с водените от него отбори на домашната сцена и в Европа, не могат да бъдат зачеркнати с лека ръка или подминати, но е факт, че 8 месеца вече Павел Върба е начело на Лудогорец. Не само, че няма ефект от работата му, ами по-скоро, ако трябва да се поставим, да речем, с мачовете, които Лудогорец изигра преди Павел Върба да застане начело на клуба, когато Стани Генчев, младия бивш футболист на Лудогорец, беше младият треньор, бивш футболист на Лудогорец, беше начело на тима, отбор записа, ако не се лъжа, 8 или 9 поредни матча с победи, включително и в мачовете в Европа, включително онова важно 2-2 с Марибор в Словения, когато Лудогорец влезе в Лига Европа. След това двете победи срещу Ференцварош и преди това срещу ЦСКА Москва, шампионатни победи, които така дръпнаха Лудогорец с доста точки пред втория Левски тогава през в края на есения полусезон. Общо сето, откакто Павел Върба настана чело, Лудогорец нито играе стабилно в защита, нито има избистрен начин на игра, нито има избистрен титулярен състав, нито създава кой знае колко положения, нито е онзи атрактивния Лудогорец, като изключим някои леки спорадични изяви, не е онзи Лудогорец, който си подава добре топката, прави двойни, тройни комбинации, не е този Лудогорец, който сме свикнали да гледаме с бързия футбол, с бразилския футбол, с спокойното владение на топката, точно тези неща, с които Лудогорец успяваше да превъзхожда в последните сезони, в които 9 пъти поред спечели шампионската титла конкурентите си, а и всички отбори в А група. Така че въпросът ми е към, може би към ръководството на Лудогорец, какво придаде Павел Върба за тези 8 месеца и струваше ли си торбата с пари, които съм сигурен, че Лудогорец си излял, за да привлече Върба начело на шампионите. Тъй като, пак ще кажа, за мен един Станислав Генчев щеше да свърши не по-лошо работата, която до тук свърши Павел Върба, дори може би и по-добре в някои аспекти щеше да се справи Стани Генчев, поне по мое скромно мнение, за доста по-малко пари, които Лудогорец можеше да изразходва за по-полезни неща. Ясно е, че сега Лудогорец го напуснаха играчи като Рафа Форстър, като Марселиньо, Димо Бакалов, Якоб Швирчок. Ясно е, че сега ще се Джоди Лукоки също трябва да го отбележим, тъй като той беше основна фигура в състава на зелените. Сега
пък се закупиха Алекс Антана, Тек Пете идва под найем от немското първенство. Ясно е, че в момента в Лудогорец се извършат трансфери. Павел Върба вчера след матча каза, че се очакват още двама нови, чисто нови играчи за Лудогорец да пристигнат. Ясно е, че сме в процес на подготовка, но Лудогорец не играе добре от зимата, т.е. Лудогорец не е убедителен, не е този Лудогорец, който феновете му искат да виждат, който футболните хора в България свикнаха да виждат. И наистина, според мен, освен в треньор, някъде другаде да се крие. Ясно е, че сега те първа Козмин, Моци, Светлио Дяков, един по един, така ги наречем ветераните в отбора на Лудогорец, ще започнат да се подменят с по-млади, дай Боже, и с по-качествени и добри играчи, но не може да има такъв спад в играта на Лудогорец. Лудогорец вчера не създаде почти нищо опасно пред вратата на Локомотив Пловдив, изглежда слаб, без зъб, без идеен. Клаудио Кешеро се появи след операция, но успя да влезе в матча. Доста грешки в защита. На левия бек вместо Тони Недялков игра Талеп Талта, който трябва да кажем, че почти с нищо не успя да впечатли. Това не е първият матч, в който играе на десния бек в отсъствието на наказания си синьо. Жордани Коко направи един за мен пореден посредствен матч и въобще не знам този футболист как е играл в френското първенство и на какво ниво е бил, но откакто дойде през миналото лято в Лудогорец, той почти няма силен матч, в който да сме го запомнили с нещо. Така че проблемите пред Лудогорец са много, пред Павел Върба също. Основният въпрос е до кога ще изтърпят в отбора на Разград, в отбора на Лудогорец от Разград, до кога ще изтърпят Павел Върба и дали скоро ще започнем да виждаме наистина реални промени в начина по който изглежда Лудогорец, свързани с тренерската работа на Павел Върба. Няколко пъти го повторихме в този епизод, тъй като за него е епизода, но и играчите на Лудогорец имат нужда, може би, от някаква нова жива мотивация, дано хората, които дойдат така да приедат нужната свежест и енергичност на отбора, хора гладни за трофеи, за победи, за добро представяне в Европа, тъй като европейските клубни турнири буквално, можем да кажем, чукат на вратата. Скоро ще бъде теглен жребия през следващата седмица. Отгоре ще научи първия си съперник там. При лошо течение на обстоятелствата, зелените може да са гости в първия двубой, така че въпреки, че мачовете се играят на празни трибуни, има едно пътуване до друга страна, до друг град, на друг стадион може да се играе, както през миналия сезон Лудогорец игра с Валур на изкуствен терен и така нататък. Има неща, които дори че това, че стадиона на домакините ще бъде празен и няма да има публика, която да подгрепя повече домакина или госта, не е от значение, тъй като има и други обстоятелства около една футболна среща, от които зависят даден отбор как ще се представи. Така че да пожелаем лек жреби на Лудогорец и на другите български отбори. Още веднъж да честим абсолютно заслужената, пак ще кажа, суперкупа на Локомотив Пловдив, а в Лудогорец да се стягат както футболист, така и Павел Върба, защото от тях със сигурност иска, ако не влизне в груповата фаза на Шампионска лига, то поне ново участие в груповата фаза на Лига Европа и добро представяне както през миналия сезон. Това е от този епизод от нас. В този епизод от нас в сряда ще бъдем отново заедно с поредната тема, която ще подготвим специално за вас. През иконката, която се появява в момента на вашите екрани на нашия канал, може да се абонирате за него, ако вече не сте го направили. На тези, които вече се абонираха и следят редовно нашите видеа, просто мога да кажа много благодаря. Подновява се Шампионската лига в края на тази седмица, така че мога да пожелая на всички футболни фенове много приятни емоции и до сряда.